Вечните завети на Петър Дънов. Златни правила за дълъг живот без болести и в хармония със себе си. Рецепти. Лозите пускат един сок. Когато се изрязват, може да се употребява този сок против очеболие. Чумата се лекува чрез пиене на гореща вода. Всеки час по една чаша. Чрез водата серумът в кръвта се разредява и микробите постепенно престават да се размножават. През време на болест никаква храна не бива да се употребява. Връзката на човека с Бога представлява силна динамическа мисъл, която се отразява върху микробите като електрически светкавици. Така атакувани от две страни, чрез обстрелване от глад, микробите престават да се размножават и умират. Достатъчна е 24 часа усилена война с микробите на чумата, тези нисши същества, за да ги заставите да излязат вън. Който има развален стомах, да направи следното. Да си купи 2 столни и с тях да ходи за вода, с която да полива по 20-30 дръвчета, било в градината си, било в някоя близка гора. Ако продължава да прави това 1-2 години, той абсолютно ще излекува стомаха си. Който страда от сърце или кръвообращение, не е правилно. На него препоръчвам следното. В продължение на 1 година, като ходи на разходки с планината, да почиства изворчета или малки рекички. Който има слабо дишане и се страхува да не умре от туберкулоза, нека се качи на един планински връх и там да поседи известно време, особено когато духа вятър. Понякога вятърът може да ви обърне, да ви търкулне на земята. Кажете: много хубаво е това, доволен съм, че вятърът ме обърна. Нужни са ми падения и ставания, нужна ми е ловкост. А ако имате разстроен черен дроб, ще изяждате на ден по 2 лимона. В лимонените кори има витамини. Месо няма да ядете. Ще пиете по 1,5 кг вряла вода сутрин, на обяд и вечер. Водата в никакъв случай да не е студена и да е свободна от утайки. Няма да си щадите труда. Ако е нужно на планината, ще отидете и оттам ще си носите вода. Ще ви дам един метод, чрез който да си въздействате при разстройство на черния дроб. Турете дясната си ръка отпред на корема, с длан към корема, а лявата на кръста пък с длан към тялото. И мислено прекарайте енергиите на слънцето към центъра на земята. Ако този метод не помогне, обърнете се мислено към онзи, който носи хармонията в себе си. За да разберете какво е състоянието на черния дроб, гледайте какъв е цветът на лицето ви, светлината на очите и тяхната жизненост. Погледът трябва да бъде установен, да не блуждае в разни посоки. Ако ви се разтупа неравномерно сърцето, сложете си ръката върху него и се помолете. Да знаеш къде и как да се пипнеш е цяла наука. Всяко побутване на пръстите, ръцете или на разни места по тялото има своето значение. Ще вземеш чиста бяла кърпа и ще избършеш всеки пръст, като почнеш от показалеца на лявата ръка, после Сатурновия, после Слънчевия, Меркуриевия, после палеца. След това с лявата ръка ще избършеш пръстите на дясната. Всеки пръст е свързан с орган от тялото. Вие сте богат, хамбарът ви е пълен с жито, но имате язва в стомаха. Вие сте учен, свършили сте 4 факултета, но дробовете ви са болни. И така нататък. Всичко може да сте, но нервната ви система е разстроена. Значи на вас ви трябва крепко здраве, за да служите на Бога. Всичко друго е товар. Една сестра страдаше от ревматизъм. Заведох я при кошера, разгневиха се пчелите и като накацаха по краката й, нахапаха я здравата и тя оздравя. Но тя геройски се подложи на този картечен огън. Сега ще ви дам лек, една формула, която трябва да си запишете. Ще вложите 1 грам мисловна енергия в мозъка си, 2 грама топлинна енергия в дробовете си и 3 грама физическа енергия в стомаха си. Това е един хомеопатичен начин за лечение. Лек, който трябва да направите в един съвършено чист цъклен стът. Ще турите 100 грама вода за 1 грам мисловна енергия, 200 грама вода за 2 грама топлинна енергия и 300 грама вода за 3 грама физическа енергия или за енергията на движение за стомаха. Значи всичко 600 грама вода. Тази вода ще я възварите до 100 грама в този чист стъклен съд. След това ще го затворите много добре, този съд, и ще го оставите да седи 10 дни на слънчева светлина, на слънчевите лъчи. И най-после всяка сутрин преди закуска, на обяд и вечер, преди ядене, ще вземате по 1 лъжичка чаяна, докато свършите всичката вода.
Щом изпиете това лекарство, колкото болести и да имате, всички ще се махнат. Не трябва да гледате със суеверие на този лек, но трябва да направите опит и да видите какъв резултат ще имате. Ето как ще вземете този грам мисловна енергия. Ще поставите трите си пръста на слепите очи, ще концентрирате мисълта си и след това ще потопите пръстите си в 100 грама вода. После ще турите трите си пръста на двете ръце от двете страни на дробовете си. Ще концентрирате топлинна енергия към пръстите си и после ще потопите пръстите си в 200 грама енергия. После ще турите трите си пръста на двете ръце на стомаха, откъдето ще извлечете 3 грама физическа енергия, която ще турите в 300 грама вода. Всичко това ще стане в отделни панички, които отпосле ще съедините в по-голям съд, който да събере 600 грама вода и ще я възварите до 100 градуса. После ще прекарате ръцете си отгоре и ще кажете: да стане така, както е казано. Който има вяра, само той да направи опита. Който няма вяра, да не си прави даже труд. Вие може да направите този опит и в най-критичното положение на вашия живот. Представете си, че сте болен от някаква сериозна болест и всички лекари се отказват да ви лекуват. Не остава нищо друго, освен да се готвите за заминаване. В такъв случай направете този опит. Ако опитът ви излезе сполучлив, вие няма да заминете за онзи свят. Ако излезе несполучлив, ще заминете според както са казали лекарите. Кажете си: толкова опити, толкова глупости съм правил до сега в живота си. Ще направя още една глупост, да видя какъв резултат ще имам. Като отидете на онзи свят, ще ви попитат: коя е последната глупост, която направихте на земята? Вие ще кажете: Господи, турих 1 грам мисловна енергия в 100 грама вода, 2 грама топлинна енергия в 200 грама вода и 3 грама физическа в 300 грама и пих от тази вода. Господ ще каже, че това е най-малката глупост, която сте направили. Понякога човек изпада в такова лошо състояние, че го хваща полуда, идва му да се самоубие. Нека направи този опит. Друг страда от туберкулоза, трети от неврастения, четвърти от разстройство на черния дроб. Нека болния направи този опит да облегчи състоянието си. Нищо няма да ви струва да изпиете 600 грама вода. Едно трябва да имате предвид. От всеки пръст на ръката изтича особен род енергия. От палците, например, изтича божествена енергия, една от най-силните и здравословни лековити енергии в човека. Първият пръст е за Господа, а останалите 2 за нас. От първия пръст изтича най-мощната енергия, а останалите пръсти трябва да стоят като тил, само да подкрепят. Двете ръце представляват едно динамо, чрез което може да предадете и да възприемете енергии. Когато майката прегръща детето си, тя му предава, дава му нещо, но същевременно и то предава нещо на майка си. Ръцете на човека са проводници на божествени енергии. Който разбира този закон, той може да положи ръцете си и над най-тежко болния човек и да го излекува. Много лекари лекуват и подмладяват хората чрез слънчевите лъчи. Ето какво ви препоръчвам и аз. Да си купите една призма, дълга около половин метър и широка 20 см. Да я турите в стаята си и концентрирате вниманието си към един от цветовете от слънчевите лъчи според болестта, която имате. Ако страдате от анемия, ще насочите погледа си и мисълта, ще отделите червената светлина на спектъра и ще се обливате мислено с тази светлина. Няма да се минат и 10 дни, ще почувствате подобрение. Ако стомахът ви е разстроен, ще изтеглите зелените лъчи на светлината. Ако е разстроена нервната система, ще изтеглите светлоносните лъчи. И хиляди да струва такава призма, набавете си я. Така ще си имате сигурен лекар в къщи. Всички елементи, които лекарите препоръчват на болните, се съдържат в цветовете на спектъра. Тези цветове на светлината могат да лекуват всички болести. Който страда от невръстения, нека излиза вечер вън, да наблюдава звездите и небето, да се лекува. Звездите са с различни цветове – сини, жълти, виолетови, зелени, портокалени и червени. Ако имате анемия, вземайте често тона до. Той е тон на живота. Чрез него ще внесете малко злато в организма. Един болен, който много се движи, по-скоро оздравява от един болен, който не се движи. Когато поставиш ръцете си на болното място и това не ти помогне, не се обесърчавай. Събуй си чорапите и хвани пръстите на краката си.
Като дойдеш до третия пръст в областта на физическия свят, ще имаш полза. Ако нещо зрението не е вред, всяка вечер преди да заспите, ще си кажете: ще се отворят, ще оздравеят очите ми, утре много добре ще виждам, ще бъда много добре. Който вярва, всичко може. Когато някой от вас е болен, да събере 10 приятели, да се помолят всички на Бога и да си легне да спи. Може и сам да си направи опита. Ще се помоли така: Господи, не искам да умирам, имам още работа да върша. Ако не оздравее, ще прави опита, докато оздравее. Преди да заспи, да казва: ще оздравея. Един каменар, като удря камъка на едно и също място стотици пъти, няма ли да го струши? Това е въпрос на време. Когато прави опити постоянни, ще оздравее. Стига да не се поддава на противоподействащия глас, че няма да оздравее. Всякога измененията на топлината на тялото изменят формата на капилярните съдове. При изгубване на топлината капилярните съдове се свиват, стават малки и при това свиване се нарушава кръвообращението. Кръвта не може да циркулира и тогава се явяват ред заболявания. Зимно време ще носите топли вълнени чорапи, да не мръзнете. Лятно време при голямата горещина носете тънки чорапи, но по-добре да сте боси, за да не става от топлината разширение на капилярните съдове. Всеки от вас трябва да има едно вълнено поясче на кръста. Започне ли да ви боли кръстът, любовта се е изменила с 2 единици. На врата, вместо да носите разни украшения, сложете си едно вълнено шалче, меко, пухкаво, красиво. Укрепете кръста, врата и стъпалата. 3 налягания, при които човек трябва да пази своето равновесие. Ако не почувстваш болестта и не можеш да я носиш, ти не можеш да я лекуваш. Всяка болест има особени вибрации. Понижението на трептенията, повишение на температурата, съкращаване на очните мускули. При здравословното състояние имаме други вибрации, значи всякога трябва да повишаваме вибрациите на тялото. Има една температура, която също трябва да се повиши. Това става с известни формули и мисли, които трябва човек да внесе в организма си, да измени вибрациите. Това може да се постигне с гледане на красиви картини в природата на звездното небе. Обезсърчените хора да гледат трептящите с различна светлина звезди. Заболелият от неврастения да вземе няколко глави чесън, да ги постави в шише и в продължение на 1 седмица при ясни нощи да го остави навън. Чесънът поглъща светлината от звездите и като се дава с лъжичка на болния, той възприема тази светлина и тя го лекува. Обаче трябва да знаете за всяка нощ по кое време да държите шишето навън. Най-големият лекар е вътре у вас. Като заболеете, ще кажете: аз ще оздравея, до сега нищо не съм направил, сега трябва да живея, за да направя това, което съм изоставил. Като ви заболи корем или стомах, сложете си лявата ръка върху него. После сложете и двете си ръце. При неправилното хранене се образуват отрицателни енергии, които се сгъстяват, става едно застояване, капилярните съдове се свиват, у вас се явява неестествена жажда и за студена вода, от която капилярите се свиват още повече. Тогава се образуват коликите. Когато сложите ръцете си върху корема и концентрирате мисълта си, от тях потичат 2 тока и коликите минават. Турете лявата ръка отдолу и дясната отгоре. Изпийте 1 чаша топла вода, капилярите ще се отпуснат и кръвта свободно ще се задвижи по цялото тяло. Коликите са едно болезнено състояние, което не може всякога да се лекува по този начин. Ако ви боли корем, всяка сутрин ще изпивате по 1 супена лъжица зехтин. Ще пиете гореща вода, ще дъвчете много добре. Коремът ви боли, защото сте нервен, сприхав. Между чувствата и мислите има дисонанс. Зехтинът поглъща всичките киселини от нервната система и много лесно се трансформира състоянието. Ако ви боли корем или стомах, турете дясната си ръка на слънчевия възел, може и на стомаха, а лявата на кръста. Когато в стомаха се отделят повече киселини, трябва да ядете червен лук, пиперки, чесън, да се изпотявате повече. Тези лютиви български пиперки са за препоръчване. Яденето е най-нисшият живот на мисълта. Не отделяйте процеса на яденето от процеса на мисълта, както и от процеса на дишането. Ядене, дишане и мислене са тясно свързани. За да се освободи от киселините в стомаха си, човек трябва да го промие няколко пъти с топла вода. Ако това не помогне, нека пости 2-3 дни. Постът пречиства стомаха, освобождава го от излишните киселини.
Водата е едно от мощните средства за лекуване. Аз препоръчвам водата да се употребява по една чайна лъжичка на минута. Ако те боли стомах, употребявай в продължение на 3-4 часа по една лъжичка вода на минута, като участва и мисълта. Ще имаш резултати. За опита ще вземеш чиста планинска вода. Без правда, кръвообращението не може да става правилно. Ще ви дам едно упражнение за 40 дни. То има резултат, ако не се прекъсва, а се постоянства. Или ще го правите, или не. В продължение на 40 дни, всяка сутрин преди закуска, ще изпивате по една чаша студена вода на глътки. Ще пиете бавно, съсредоточено, спокойно, без да бързате. Ще знаете, че вършите велика работа за стомаха си. Ония, които имат стегнат стомах, ще почувстват облегчение, стомахът ще се регулира. Това упражнение има значение и закаляване на волята. Макар и отдалече да я носите, пийте чиста вода. Когато сте неразположени, напишете едно число, второ, трето, докато неразположението изчезне и вижте при кое от написаните числа е станала тази промяна. Гледайте на числата не само като на количества, но и като носители на живот, на живи сили. Когато сте неразположени, ще опитате да смените състоянието си със следното упражнение. С дясната ръка ще издърпвате един по един пръстите на лявата си ръка. После с лявата ръка ще издърпате пръстите на дясната ръка. Изтеглите пръстите, но и всички стави, за да стане прииждане на кръв. През летния сезон направете 20 потни бани в продължение на 20 дни. След всяка баня пийте по 1-2 чаши гореща вода. Облейте се с топличка вода и се преоблечете. При неразположение направете си една топла баня. Водата действа магнетично. Ако ви боли глава, първо поставете краката си в топла вода да постоят малко, после изчистете червата си. Сутрин, като станете от сън, измийте добре лицето си и в дясната ръка си пете малко вода, която ще изпиете на глътки, на 7 глътки. Това ще правите 7 сутрини наред, т.е. една седмица. Малък е този опит, но ценен. Така ще опитате силата на енергиите, които възприемате чрез ръката си. Който пие вода от ръката си, а не направо от извора или от чешмата, не се простудява. Ако ви боли корем, може да направите следното. Всяка сутрин да пиете по 10 глътки гореща вода на всеки 5 минути. Горещата вода, приета на глътки, чисти нервната система от наслоявания, които подпушват мислите и чувствата на човека. Тя го освобождава от напрежението, което нервната система произвежда върху него. Ако някое дете се разгневило, пипнете върха на носа му. Състоянието веднага ще се смени. Енергиите, които тъкат през върха на носа, са свързани с енергиите около ушите. Болен си, никой не може да ти помогне. И най-способните лекари не могат да ти помогнат. Тогава ще си кажеш: има нещо по-силно от лекарите, аз ще живея и имам още работа, която трябва да се свърши. Искам да живея и ще живееш. Простудяване не може да стане от течение, ако съзнанието е будно. Ние се простудяваме по единствената причина, че като живеем в топла стая, разширява се тялото, поглъща повече топлина. Изпраща повече топлина и затова се простудява. Никога тялото не трябва да поглъща чрезмерно топлина, нито пък да изстива повече, отколкото трябва. Ако на един човек му студено, нека изпие 2-3 чаши гореща вода. Ревматизма трябва да се изхвърли с коленете. Коремоболието трябва да се изхвърли с стомаха. Болката в гърдите трябва да се изхвърли с дробовете. Болката от главата също да се изхвърли. Как? Много лесно. Ще отвориш вратата и ще кажеш: моля, излез навън на чист въздух, слънцето изгряло, няма повече да ви храня. До сега бяхте говеда, хранех ви със слама, сега вън има трева. На тази махна юлария, на онзи хомота, прати ги в гората, ще остана сам да изчистя дома си. Идущата година ще си помисля дали да ви приема. Има един начин, по който всички болести излизат, а той е като кажеш на болестта: блажена си ти, сестра, че си дошла в моя дом, в моя стомах. Блажена си, че си дошла в моята глава, и така тя ще изчезне. Ако не кажеш блажена, болещ няма да излезе. Болестта е инертна материя, застояла някъде ли в нервната система или в някой орган,
и ти препятства. Имаш ревматизъм, инертна материя. Ще пиеш топла вода, ще постиш, ще се пречистваш. Онзи лекар, който ще те лекува, когато си болен, той трябва да има положително вещество, което е антипод на болестта или да съдържа такъв магнетизъм, който може да лекува твоята болест. Има лекари, в присъствието на които ти може да оздравееш, а има и такива, в присъствието на които ще умреш. Усещаш някакво напрежение в главата си, сякаш ще се пръсне. Как ще се лекуваш? Българите имат стари баби лекарки, които лекуват силното главоболие последния начин. Взема бабата съвсем прясно яйце и го блъсва в челото на болния. После измива челото от яйцето. Нищо особено, но бабата знае как да стори това. Ако сам човек щупи яйце в челото си, няма да оздравее. Не си добре, ще ядеш печен лук и печени картофи. Ставате сутрин неразположен. Потупайте се леко по дясното рамо и си кажете: ти си много добър, за в бъдеще ще бъдеш още по-добър. Така ще смените състоянието си. Човешката ръка е магическа сила, през нея текат магически сили, божествени сили. Божествени сили и енергии изтичат през вашите пръсти и ако вие концентрирате вашата мисъл в пръстите, каквото пожелаете, то ще стане. В ръката Бог е турил всичкото ви бъдеще. Които са предразположени към затлъстяване и страдат от астма, да изкачват планински върхове, да предизвикват дълбоко дишане. Ако някой се оплаква от болка в крак или ръка, нека наложи болното място с печен лук и малко масло, маслинено, зехтин. Лукът смекчава болката и отнема температурата. Не пренебрегвайте малките неща, за да се ползвате от благата, които те крият в себе си. За лекуване на цири: 5 грама съкъст, 6 грама зехтин, 7 грама катран и 1 грам вода. Водата е най-малко, но тя крие в себе си най-голямата динамическа сила. Хремави ли сте, ще стоите в топла стая, ще правите промивки на носа си с сол, ще пиете по няколко чаши гореща вода на ден. Щом се изпотите, ще се преоблечете. Същото може да се направи и мислено. Мисълта е в състояние да измени вибрациите на човешкото тяло. При боледуване вибрациите на тялото са понижени. С мисълта си човек повдига вибрациите и в този случай микробите не могат да се размножават. Повече от седмица да не позволявате на хремата да седи у вас. За хрема: стопляш малко вода, туряш сол в нея и даваш на болния да смръкне няколко пъти от солената вода. Вечерта да повтори същото. Солената вода препятства размножаване на микроби, които причиняват хремата. Болният трябва да пипа долната местната част на ухото си, за да оздравее по-скоро. Да разтрива с двете си ръце костичката зад ушите си, така се усилва жизнеността. Болен си, възстанови хармонията с живата природа, концентрирай ума си и ще се излекуваш. Като се разболееш, намери 10 здрави хора, обикни ги и започни да им услужваш колкото можеш. Раздразнен си, на върха на носа ти се е насъбрала излишна материя. Пипни леко, внимателно това място и дразнението ще мине. Хремата също се дължи на натрупване на излишна материя в носа. Мийте си ушите вътре в гънките често, но не ги разтръсквайте, не ги натискайте грубо. Ако искате да раздвижите енергиите, които минават през ухото, може да го натиснете отзад. Там има една кост, от която зависи устойчивостта и издръжливостта на човек. Ако си неразположен, вземи една чиста кърпа, потопи я в топла вода и измий устата си. После с чиста суха кърпа попий влагата леко. Който е болен да пее и свири, а който е само недоволен да почне да рисува. Всяка дума крие в себе си известна сила. Ако концентрирате ума си върху дадена дума, вашия мозък ще се свърже с силата, която е вложена в нея и ще изпитате ободряване или отпадане според характера на думата. Има думи, които веднъж произнесени човек не иска да ги повтаря, защото усетил какво вредно въздействие са оказали върху мозъка. Например, ако човек няколко пъти каже: ще се разболея, ще усети тяхното действие върху организма си. И обратното, ако болният повтаря: ще оздравея, той наистина ще оздравее. Туберкулозният вместо да лежи, нека излиза на разходка и си казва тези думи постоянно по цял ден, да диша и да пее. Щом сте неразположени, вземете лист молив и започнете да рисувате за себе си, както знаете, колкото можете, така ще трансформирате състоянието си. Когато не сте разположени, вдигнете ръцете си нагоре с дланите навън и отправете мисълта си към възвишения свят.
Ако състоянието се измени, злото е външно. Ако не се измени, потърсете вината у себе си и изправете веднага погрешката. Ако косата ви е побеляла, а искате да я почерните всяка вечер преди да заспите, ще си казвате, че на сутринта ще видите на главата си по някой друг чер косан. И така след ден много бавно косата ви може да почернее. Това ще зависи от силата на мисълта ви и от вашата вяра. Ако някъде по тялото ви излезе цирей, наложете го мислено с лук и следете за резултата. Ако мисълта е силна, цирец скоро ще се пукне. Ако искате косата ви да расте добре, мокрете я по няколко пъти на ден с чиста изворна вода и после я разчесвайте. Като ви боли зъб, мислено вземете едно парче чист пчелен восък, стопете го, оставете го малко да изтине и го турете на болното място като компрес. А ако при първия, мислено направен компрес не мине болката, ще направите втори. Ако косата е суха, остра, штръкнала нагоре, това се дължи на голямото електричество, което се е насъбрало в косите. Препоръчвам за случая да се мокри косата по няколко пъти на ден и да се разчесва. Ако освен това има и главоболие или пак по същата причина, добре е да слага човек на слепите очи и челото тънко нарязани картофи на филийки. Те извличат излишното електричество от мозъка. Ако човек не си помогне на време, електричеството се предава на целия организъм и може вече по-сериозно да се разболее. Боли ви крак. Благодарете, че не ви болят и двата. Боли ви главата. Благодарете, че не ви болят ръцете и краката. Като благодарите за всичко, болестта ще изчезне. Човек може да оздравее изведнъж, както и да се разболее изведнъж. Чрез болестите невидимия свят изпитва вярата, търпението, любовта и мъдростта на човека. Колкото по-силна и съсредоточена мисълта на човека, толкова по-лесно може да се излекува. Достатъчно е да каже една дума, само за да се излекува. Има думи, които действат магически. Затова се иска знание, кога и как да се казват. Ръцете спуснати надолу в почивателно състояние помага за правилното кръвообращение. Имате ли някакво неразположение, изпейте му една песен. Неразположението е едно обсадно положение. Станете ли сутрин неразположени, първата ви работа е да се обърнете към Бога, да благодарите, че все пак сте на крак, после ще намокрите косата си, ще се вчесате добре. Ще измиете много добре лицето и ръцете си, ще изчистите ногтите си, ще се преоблечете, ще обуете чисти обувки, ще направите молитва, ще подпишете дълбоко, ще подишате дълбоко и тогава ще започнете работата си. Искате ли да бъдете здрави? Научете се да не виждате отрицателните и криви прояви на хората. Затворете си очите за всичко, което ви се вижда неправилно. И да виждате кривите неща, не ги критикувайте. Ако имате ревматизъм, вземете 7 глави червен лук, нарежете го наситно или го счукайте, сложете 25 грама сол в лука и всичко това сложете на болното място да стои около 10-12 часа. И така няколко компреса такива ще направите. Лукът е много лековит. Ако не сте разгневени, напръскайте се малко с вода или с гюлова, розова вода. Това бяха съветите на Петър Дънов, рецептите на Петър Дънов. Може да си ги слушате и повече пъти. И ние има и упражнения, които трябва да се правят. Така, следващото аудиовидео ще бъде какво казва учителят за смъртта.